Любослав Пенев успя да зареди Локо Пловдив със своята енергия и дух и непременимостта в градското дерби продължи силната тенденция при смърфовете. Те са готови за нова здрава битка, а на Лута гостуват сините, които показват най-впечатляващата форма от началото на сезона в Ахмет Лига. Гледайте Локомотив Пловдив Левски. Петък, 2 август от 21.15. Под Диема Спорт HD. Абонирай се за Диема Екстра или Play Диема Екстра.